Европа сутрин продължава. В събота след 9 ще има ли закон най-после за недвижимите имоти и по-точно за брокерите на недвижими имоти? Понижават ли се цените на апартаментите в София или това е статистика само за луксозните имоти в сърцето на столицата? Ще говорим с експерта по недвижими имоти, господин Калоян Богданов. Здравейте! Здравейте! Необходим ли е закон за брокерите? Първо и защо? Винаги е необходим закон за нещо, което е толкова важно. Нали? Сделките с недвижими имоти, всеки от нас прави една-две сделки в живота си. Нали? Някой естествено прави доста повече, но като цяло това не е ежедневие, не е като купуването на хляб и на минерална вода от магазина. Така че регулацията и подобрението на работата и на брокерите, пък и яснотата от това, клиентите какво трябва да очакват и какво могат да получат, е също много важно. Така че закона ще регулира, се надяваме всички, не само брокерите и начина по който те работят, но и клиентите ще са наясно какви са техните задължения, очаквания и така. България всъщност е една от държавите в световен мащаб, една от много малкото държави, в които все още няма такъв закон. Защо няма? Защото сравнително пазара, нали, на имоти не е чак толкова дългогодишен в България. Все пак си спомняте, че разбира се, сделки са се сключвали винаги и още от много далечни времена, но като цяло пазара на имоти в общи линии дръпна след промените в България след 1989 година. Така че съответно и тогава тръгнаха многото сделки. И пък в последните, можем да кажем, десетина години, вече пазарът е на доста по-добро ниво като професионализация. А това, че няма закон, не значи, че хората, които работят в сектора, не се образоват, не развиват своите знания. И, примерно, специално в нашите компании, постоянно се ходи на семинари, на конгреси, на постоянни обучения, дори не в България, по-скоро в Америка, в Русия се ходи често. Защото това са едни от пазарите, Западна Европа също на обучение често се ходи, които имат добър пазар и нещата там са доста по-професионални. Макар че вече и ние мога да кажа, че не изоставаме по-назад от техните начини на работа. От браншовата организация, покрай това, че се заговори за създаването на такъв закон, заговориха и за по-висока прозрачност в бранша, повишаване на прозрачността, ако се въведат такива регулации и също така по-добра квалификация за самите брокери. Всъщност проблема с прозрачността проблем ли е в момента във вашия... Сериозна тема ли е във вашата? Прозрачността от коя гледна точка? Значи един клиент, когато реши да купува или да продава... Има ли много излъгани клиенти? Това ако реши, да, ако реши да купува и да продава имот, той идеята по-скоро е да намери правилната агенция, защото има доста агенции, които са вчера създадени на... Те стават все повече, особено да. София. Вчера създадена агенция на 6-7 етаж в някоя жилищна сграда, в някакъв апартамент, който днес го има, утре го няма. Така че ето това са нещата, които се надяваме, че в новия закон ще бъдат малко по-добре регулирани. Разбира се, пък да не се стигне в оная плоскост, нали, за да започнеш да работиш в сектора и да имаш клиенти, да трябва да наемеш имот на нулево ниво, на скъпа улица, да имаш офис и така. Нали. Това пък ще спре доста от по-малките агенции, които в никакъв случай не можем да кажем, че са нали, лоши или нещо друго. Има в тях добри професионалисти, но като цяло офис на някой си етаж, не се появили хора, не се занимават с имоти повече от половин година. Това всичко е една червена лампа за тези, които евентуално биха се доверили. Кои са най-честите злоупотреби? И точно този тип хора, които вчера виждат, следят сега нашия разговор и си казват, опа, сега мога да изкарам едикви си пари в бизнеса с имоти, създават агенции, правят си офис на 5, 6, 7 етаж, събират клиенти, лекичко лъжат в подхода си, нямат договори, телефоните си им само мобилни, нямат пощенски адрес, не са членове на нито една браншова организация. Това са нещата, които са червена лампа. Съгласен ли сте и с това, че трябва да има етичен кодекс за работата на брокерите? Той вече го има. Въпросът е, че може би ще бъде малко по-официализиран, иначе
Етичният кодекс съществува. Вътрешно в агенциите за имоти някои от тях са и сертифицирани, имат системи за управление на качеството. Това са дългогодишни компании. За всеки от нас е адски важно, много важно на нашия имидж. Никой не би си позволил по някакъв начин да навреди на имиджа си с някакво дребно стъпване в страни от правилата. Да поговорим сега за динамиката на пазара на имоти, особено в София. Остава нашата столица един от градовете с най-голямо покачване на цените на имотите в последните години. В същото време луксозните имоти като че ли все по-малко се търсят. Защо е така? Не, че по-малко се търсят, напротив, има повече запитвания. Но са много по-скъпи. Да, въпросът е такъв, че цените в България доста бързо се изстреляха нагоре, можем да използваме тази дума, и вече някои от купувачите им е малко притеснително да извадят тази сума. Това се случва и в сектора найми. Преди около месец излезе информация наша, че наемателите вече им е малко трудно да дадат тези пари за найми. Същото става и в луксозните имоти, и то в по-ниския сегмент, между другото, на луксозните имоти. Нека да уточним, да, за какво разбираме, когато говорим за луксозни имоти? Ми тук говорим над 300-500 хиляди евро имоти. В този сегмент има леко отдръпване от гледна точка на това, че доста от хората видяха, че цените доста бързо тръгнаха нагоре и в момента малко изчакват, виждат, че цените бързо върват нагоре и леко им е трудно да купуват в този момент. Но като цяло не може да се говори, че има някакво отдръпване от сделки. Напротив, повече хора се регистрират като клиенти, но до сделка малко по-трудно се стига поради причината на бързия ръст, особено в някои сегменти. Примерно наемите ни дойдоха около 15-20% ръст в последната година, което е доста вече за хората, които живеят под наем. Кой е имотът, който в момента софиянци най-често могат да си позволят? Какъв е той? Те стартират търсенето си с тристаен апартамент, ново строителство, което почти скоро получава акт 16, но продължават и реално правят сделка, по-скоро с двустаен апартамент, който вече е построен. Разбира се, много от хората, които до сега са живяли под наем, стартират търсенето си в района, в който са живели доста години под наем и го познават. Логично е да търсиш там, където познаваш. Стартира се с ново строителство, но често се купуват вече и построени имоти. Така че, разбира се, в тия сегменти ново строителство, вече построени, но не преди много години имоти, има най-голям ръст в броя на сделки, най-голям интерес и, разбира се, най-бързо покачване на цените. В сегментите панелни имоти, по-стари, неподдържани сгради, общи части, цените не бих казал, че вървят нагоре, по-скоро плавно се покачват. Можем ли да говорим с конкретни цифри? За какви цени говорим на квадратен метър на едните и на другите имоти? Ами като цяло най-скъпите квартали в момента в София са Геомилев 1200 евро на квадрат, Иван Вазов 1900, Исток Изгрев около 1400-1500, Кръстова Вада много топъл квартал, Гореш квартал около 1200 евро, Лозенец 1200-1300, Младост около 1100-1200, център е около 1300, но има и над 3000 евро в района около Докторската градина. Яворов също е над 3000 евро на квадрат, да говорим за луксозни имоти. Е, луксозни са, разбира се, да. Това са скъпите имоти около Докторската градина, които проявяват към тях, винаги има сериозно търсене. Но има и по-обикновени квартали, Красна Поляна, нали, под обикновени имам предвид по-бюджетни. Красна Поляна ви е около 680-700 евро, Люлин около 850, а в Надежда около 850, Овча купел 830-40. Така че има и доста квартали, които са под 900 000 евро, но като цяло масовите сделки се
сключват на нива около 1000 евро, 1100 евро на квадратен метър. Има ли достатъчен интерес към тези квартали? Люлин, Надежда, Овча купел? Има. По-голям ли е той, отколкото към по-скъпите имоти не, в сърцето не. На София? Като цяло продължава модата, така да се каже, да се стартира с търсене в южните райони. Така че първо хората стартират с търсене в южни райони, след като евентуално бюджета им не позволява, по-скоро се ориентират към по-бюджетните райони, но и в по-бюджетните райони вече има ново строителство, има качествени имоти, там транспортът е доста бърз, примерно в Люлин, в Надежда, в Обеля дори, в Младост вече традиционно там е и по-бюджетен, но и вече не чак толкова бюджетен. Така че има имоти за абсолютно всички хора, които биха искали да си купят имот, да се възползват в момента от добрите лихви по кредитите. Кои са най-големите проблеми пред купувачите? Защото райони като Кръстова Вада, например, защото казахте, че е горещ, там има много ново строителство, доста нови сгради, но пък няма никаква инфраструктура. Там няма дори построени детски градини, няма разработена транспортна мрежа. Това притеснява ли хората, които си купуват имоти там? Като цяло покупката на имот е нещо дългосрочно, т.е. винаги, когато купувате имот, трябва да мислите какво ще се случи с района след няколко години. Така че, примерно, тези райони, в които има проблем в момента с инфраструктурата, да, има го проблема, но пък се развиват нещата. Ще се строят детски градини. А спомните си на прословутата фраза на госпожа Фандъкова отскоро, гледайте дали има канализация, където купувате имот. Така че хората са наясно с ситуацията, очакват се развитие, Столична община няма да остави нещата в този вид и се действа активно. Така че това, че в момента има някакви леки или не чак толкова леки проблеми, не оказва чак такова влияние спиращо върху купувачите, защото все пак това пък са райони близко до Витоша. Има други плюсове, това, че да кажем в момента там е зле малко инфраструктурата, но тя се развива. Виждате, че вече има и обществен натиск, хората излизат по улиците, правят протести, спират транспорт, спират движение, за да си решат проблемите, така че няма да има дълго време нещата да бъдат в лошо състояние. Има ли достатъчно нови сгради, за да приемат всички желаещи, които искат да си купят жилище? Развиват се активно строежите, защото видяхте в последната година и половина-две доста бързо се разви търсенето, особено в София, но и в другите големи градове и в Пловдив. Доста се строи Варна, Бургас, Стара Загора. Ние получаваме ежедневно информация къде тръгват нови сгради. Трябва да ви кажа, че на ден поне 15 нови мейла има с нови сгради, че тръгват. Така че активно се строи, се надявам, че то вече е и факт леко стабилизиране на това главоломно търсене, което примерно беше преди година, малко сега да вече да има насреща предлагане, което да стопира бързия галопиращ ръст на цените. Това, че се строят нови сгради и в другите градове, не само в София, означава ли, че и там се увеличава търсенето? Да, драстично. А увеличава ли, че и драстично се покачват и цените в тези градове? Драстично не може да кажем, че се увеличават цените. Търсенето се увеличава, защото виждате, че вече София продължава естествено да бъде най-желания град за живеене. Всички се стараят да дойдат в София, но вече и в другите градове има развитие. Примерно и във Варна, и в Бургас, и в Пловдив летят вече евтини авиокомпании, идват туристи. Това увеличава търсенето на наемане на краткосрочни найми. Ето, вчера мисля, че излезна статия, че се търсят 45 000 работници в автоиндустрията. Така че и други индустрии се развиват в други части на България. Това неминуемо ще доведе и до по-сериозно търсене на имоти извън София, което вече е факт в тия 4-5 града, които казах, но вече и в по-малки градове, така едни 15 града в България си има активен пазар на имоти. Има ли търсене на имоти по морето? Сега сме в разгара на летния сезон. Главно от българи, които реално замениха всички чужденци, които преди 5, 6, 7, 8 години бяха хита на пазара. Първо, знаете, дойдоха британци и ирландци, които след това заминаха покрай кризата, след това дойдоха руснаци и те са вече малко по, как да кажа, негативни към покупка на имоти. И сега в момента българите се възползват от добрите имоти, които ирландци и руснаци купиха, сега продават
и от добрите цени. Така че доста хора в момента използват лятото не само за покупка на имот в града, но и за покупка на имот на морето, глеждайки реалните неща. Има и много българи в момента, юли и август идват, които живеят в чужбина и много силно активизират пазара на имоти в големите градове, защото те пък инвестират парите, които са изкарали в чужбина, в България, имайки предвид, че те рано или късно ще се върнат или пък за техните деца. И накрая един стандартен въпрос, но няма как да не завършим с него. Какъв е профила на купувача? Променя ли се той всъщност? Няма драстична промяна. Ето последните ни данни показват, че около 75% от хората купуват за живеене, около 15-17% за инвестиция за живеене. Това нисък процент ли? Това е нормален процент. По-скоро вървят нагоре тези, които купуват за инвестиция, но като цяло млади хора, те са няколко типа. Тези, които доскоро са живеели под наем, те в момента купуват, стартират, как да кажем, своя път с личен имот. Те по-скоро купуват по-малки апартаменти, дори панелни, в които просто да се преместят от наема, да си имат собствен имот, защото вече вноската по кредита и наема почти се изравниха. Даже мога да кажа, че наемите дори са вече по-високи. И вече втория тип хора са по утвърдени, така да кажем, около 40 годишни, 35-45 годишни хора, които са вече на средни и по-високи позиции, които вече купуват скъпи имоти. И третия тип са инвеститорите, които виждат, че при отдаване под наем може да получите една съвсем консервативна доходност от 4-5% и абсолютно безмислено да си държите парите в банката на 0,5% с голям късмет, които купуват, отдават под наем дали краткосрочно, дали дългосрочно. Очаквате ли се пак понижение на цените в някакъв момент в следващите години? Не, не можем да очакваме. Няма как да очакваме. В момента просто имаме едно леко, така големия ръст, като че ли леко стабилизия. Е по-плавен, но като цяло за спад в цените можем да говорим, ако нещо много драстично се случи в икономиката, а няма как да се случи в икономиката, напротив, нещата вървят все по-добре за България. Виждате, в тези дни получихме вече окей за някакъв път към еврозоната, така че това всичко води към още по-голям интерес, към повишение на заплатите, борбата за всеки служител на пазара на труда е доста сериозна и това води до растеж на доходите, така че по-високи доходи, по-ниски лихви, хубаво местоположение, евро скоро, не виждам причина, поради която да има спад в цените. Много ви благодаря, за този анализ и оценка на пазара на недвижими имоти. Калоян Богданов, експерт по недвижими имоти, беше мой гост. Европа сутрин продължава. Останете с нас.